Здравейте и добре дошли в моят YouTube канал. Аз съм клиничният психолог Нинежова и тук в това пространство споделям видеа по теми от света на психологията, които поднасям лесно, разбираемо и непретенциозно. Ако все още не сте се абонирали за моят канал, ви съветвам да натиснете камбанката и бутона Subscribe, за да получавате известия всеки път, когато качвам нови видеа. Днес ще си говорим за увереност, самооценка и ще ви споделя топ 5 компонента, които изграждат здравата самооценка и които всеки един от нас трябва да придобие, за да се чувства щастлив, успешен и пълноценен. Не е случайно това, че избрах да стартирам тази поредица от видеа именно с увереност и самооценка. Причините са няколко. Първо, защото увереност и самооценка са две понятия, които са доста сходни, но те не са едно и също. Хората доста ги бъркат. И днес искам да направим тази разлика, да ви дам всъщност не само теорията, но и да ви дам необходимите инструменти и стъпки, които да следвате, за да може да изградите и двете. Второ, защото аз самата съм отработила ниска самооценка, била съм там, знам какво е да бъдеш в полето на необичане на себе си, в постоянна критика, в негативния монолог. И за мен тази тема е много лична и вярвам, че само преживените неща са истински разбрани и много от нещата, които ще кажат така са сбор не само от моя професионален път, който е немалък, но и от моя личен такъв. Така че аз също като всички вас съм срещала своите предизвикателства и знам какво е да нямаш никаква вяра в себе си, знам какво е постоянно да се сравняваш с другите. Тези чувства са ми толкова познати и с това смятам, че мога да ви поднеса темата по абсолютно разбираем и много актуален и автентичен начин. Третата причина, поради която се спирам на тази тематика, е това, че 5 години работех в Център за деца и жени жертви на домашно насилие, където основно работех и с деца и техните майки, като провеждах групови терапии по темата за самооценката. През групите са преминали около над 500 жени и виждам един модел, който е изключително красив. А именно това, че независимо откъде идва човек, независимо какво му се е случило, независимо как гледа на себе си в момента към днешна дата, това са неща, които са преодолими и в терапията. Те са не само са ги преживявали, но те са надскачали себе си и са изграждали една здрава основа, на която могат да стъпят и която да им даде този тласък да продължат напред. Ако нашата самооценка е ниска, то това влияе абсолютно на всеки един аспект от живота ни. На професионалния, това как гледаме на себе си, това как гледаме на партньорските взаимоотношения, това как гледаме на нашето родителство, ако сме родители, на нашия родителски подход. Така че тези теми са базови, тези теми са основни и ако ние не изградим умението да имаме увереност, казвам умение, защото увереността е умение, което се изгражда и ако ние не изградим тази здрава основа, няма как да се впускаме предизвикателствата на живота, които със сигурност той ни поднася. Каква е разликата между увереност и самооценка? Запомнете едно. Увереността е компонент и част от самочувствието, самооценката, но те не са едно и също. Защото това да бъдем уверени означава на колко аз реално се оценявам. Увереността е вярата в нашите умения, в това какво мога. Дали мога да плета, дали мога да шофирам, дали мога да артикулирам, дали добре мога да говоря, дали мога да се изразявам. Т.е. всички умения, които ние изграждаме по пътя, те всъщност създават този образ на увереност. Увереността е свързана изцяло с нашите таланти. И много често виждам как хора са уверени в един аспект от живота си, да речем имат увереност в своята работа, в своята кариера, но нямат никаква увереност в своите отношения. Тъй като увереността е свързана с нашите умения и таланти, ако усещате неувереност, да речем, във вашите отношения, с това как общувате с вашия партньор, ви съветвам да започнете да изграждате умения там. Да се научите да разрешавате конфликти, да се научите да общувате асертивно, т.е. там, където виждаме дефицит, точно там трябва да наблегнем. Какво правим хората по-често? Там, където виждаме дефицит, ние започваме да се фокусираме върху това какво не можем, какво не умеем, съответно дефицита става по-голям, проблема става по-голям и когато ние дърпаме от тази наша увереност, всъщност това, което се получава е, че ние започваме да намаляме и нашата самооценка. Самооценката
от своя страна зависи от това на колко аз реално се оценявам като човек, като личност, като нашата самооценка започва своето изграждане още от момента на раждане. И тя се изгражда в началото, когато сме деца, от нашите авторитетни фигури, майка, баща или значими други хората, които са ни отгледали, като тук включваме баба, дядо, роднини, братя, сестри, както и хората, които сме срещали по пътя, нашите приятели, връстници в училище, съученици, нашите учители, нашите ментори, т.е. хората, които са ни помагали да изградим своя образ. Това, което виждам като спънка и като нещо неразбрано също е, че хората смятат, че ако са отраснали в едно семейство на родители, които са били така по-емоционално усъкатени, по-емоционално обрани, хайде да не използваме този термин усъкатени, да не звучи чак толкова черно и негативно, но ако сме израснали в такава среда, това не означава, че ние, стъпвайки в живота, стъпвайки в нашето юношество и вече в живота ни на възрастен, ако стъпим със самооценка 0 или 1, да речем от скала 1 до 10, това не означава, че ние не можем да я изградим отново. Тоест това отново е умение, което ние сами трябва да си построим, да се направи план, да се види къде има дефицит, съответно да се работи в него. И аз го казвам като човек, който е израснал в семейство така на доста строги родители, доста авторитетни, авторитарни фигури, с доста авторитарен модел. И това, което си мисля, когато бях тинейджърка, е, че точно там никога няма да изляза, че моята самооценка винаги ще си е нула, че винаги ще бъда people pleaser, че винаги ще поставям другите хора на първо място, аз ще бъда някъде догонваща до края на опашката. Но всъщност, когато се запознах и когато встъпих в света на психологията, когато започнах да чета различни книги, да ходя по обучение, вече когато се записах да уча, видях, че всъщност това са едни модели, които те са ми предадени на мен, но това е един товар, който аз мога да реша да сваля и да се разделя с него. Тоест, представете си като една голяма чанта, която на вас ви е дадена да носите на гърба, но вие във всеки един момент може да я свалите. Разбира се, като казвам може да я свалите, това не става лесно, това не става така за един ден и не става бързо, но постепенната работа и най-вече малките стъпки, които правим всеки ден, именно те ще ни носят този прогрес. И тъй като двете понятия се припокриват, но не са едно и също, така ви съветвам да използвате вашата увереност, за да изградите здрава самооценка. Много ми се иска сега да преминем през стъпките и всъщност конкретно да ви дам насоки как това да се случи, тъй като теорията чудесно е да я знаем, но всъщност е по-важно какво правим на практика и колко практика прилагаме, тъй като проблемът, който много често виждаме, е, че има хора, които заучават дадени неща, дадена практика или дадено знание, което го прочитат, което им е предадено от външния свят, от хора, които така са запознати, имат знания в тази област, но те не го прилагат. И точно тук ние клашваме, точно тук ние започваме да се удряме, така да се каже, в себе си и точно тук се получава това разминаване между знам си нещата, ама всъщност аз не съм тази личност. Но от знам до мога, този гап и това пространство трябва да се запълни с тези всекидневни, постоянни малки крачки, които ние трябва да правим. Така че, ако в момента се усещате, че нямате здрава самооценка, че имате постоянни съмнения в себе си, че постоянно ви гони това, дали съм достатъчно добър ли съм, независимо дали идва от някаква външна намеса или това е вашия негативен монолог, който постоянно се върти в главата ви, който е вече автоматичен и така заучен такъв, винаги съветвам да започвате от това да покачвате вашата стойност. Тъй като когато покачваме нашата стойност чрез различни умения, които придобиваме, тогава започваме да придобиваме увереност. И когато имаме едни умения, които ние придобиваме, започваме да имаме увереност, съответно след това започва да се покачва и нашата самооценка. Но нека сега да разгледаме стъпките и пътя, по който можете всъщност да го направите. Стъпка номер 1. Покачване на стойност. Тук е много важно да си помислите какви умения искам аз да придобия, какво искам да науча, какво имам нужда. Да речем, както ви дадох примера с връзките, ако вие се усещате, че вашите партньорски отношения куцат или привличате партньори, но не можете да ги задържите, не можете да изградите стабилни отношения, е много важно да си зададете въпроса в
човека, който съм в момента, какво имам нужда да придобия, къде имам нужда да придобия увереност, да мога потенциално тези отношения, да имам увереност да прохождам в тях, да мога да съществувам в тях. Не само да мога да съществувам, да мога да давам, да мога да получавам, съответно така да се завърти колелото и да се получи този обмен. Така че е много важно първо да идентифицирате в коя област от вашия живот имате нужда да изградите умения, имате нужда да бъдете по-уверени. Както казах, за някой може да бъде романтични отношения, за други може да бъде разни таланти, които искате така да вложите във вашия бизнес или във вашата работа, или пък изграждане на мисия. Така че е много важна първо самата идентификация. И след като идентифицирате това, си изберете 3 умения, които да речем в този месец или в следващите 3 месеца ще започна да изграждам. Като казвам умения, вече зависи какви са уменията. Ако, например, учите нов език, със сигурност 1 месец няма да ви бъде достатъчен. Така че от самото умение, неговия интензитет, това колко трябва да инвестирате там, е нужно да си дадете и начален срок, но и краен срок. Т.е. колко време си давам да усвоя това умение, да го затвърдя, съответно да започна да го практикувам всекидневно и да ставам все по-уверен в него. Защото ако аз, да речем, сега се науча да плета, но след това 3 години аз въобще не го практикувам това нещо, със сигурност след 3 години ще ми бъде много по-трудно. Така че тук говорим не само да изградя някакви умения, знам си, че го мога, но са умения, които аз всекидневно ще прилагам. Защото колкото повече ги прилагате, вие не само придобивате и покачвате стойността си, но вие вече имате увереност, че аз знам, че аз мога, че аз съм го научил, че съм инвестирал време, че съм инвестирал енергия. И най-големият проблем, който много често виждаме, че хората масово инвестират в другите, но не го правят със себе си. Чудесно, ако имате нов партньор, да го познаете, какво обича да хапва, къде обича да излиза, какви са неговите хобита, виждания, мечти и така нататък. Или ако срещате приятел, да го познаете. Но ако имате този дефицит в вас и не познавате себе си в дълбочина, моят съвет и моята насока, това, което да направите, е да започнете първо с себе си. След като сте преминали през стъпка 1 и през всички тези малки действия, които сте превърнали в умения, тук вече трябва да мислите и да гледате в мащаб. Какво имам предвид? Ако, да речем, вие сте изградили умения в аспект отношения или в аспект работа, тук вече не можем да работим половинчато. Трябва да видим голямата картина. Защото ако искате да имате разрастване на личността, растеж на душата и да изкачвате нови нива, тук не можем да ги изкачваме само в един или два аспекта, т.е. трябва да се работи цялостно. И сега много ми се иска да ви дам едно практическо упражнение, което да приложите, което аз така правя доста често и доста често се вършам към него, когато имам някакви съмнения, когато се усещам объркана, тъй като всеки има такива. Независимо колко увереност изграждате, независимо колко вярвате в себе си, когато става въпрос за напредък и изкачване на ново ниво, това винаги е свързано с излизане извън зоната на комфорт. Съответно, когато трябва да изляза извън зоната на комфорт, много често си задавам въпроса дали съм взел правилното решение, дали това е правилната посока, т.е. има го това съмнение дали да направя тази стъпка или не. И една проверка, която може да си направите дали вървите в правилната посока, е това първо да опишете каква е крайната ви визия, каква е визията ви за живота, за това как живеете живота, най-вече на ниво личност. Тук не говорим толкова за социалния ви кръг и връзките, тъй като това е част от нас, но тук говорим най-вече за това какъв човек съм аз, как се виждам аз след 3, 5, 10 години, как изглеждам, как говоря, с какви хора общувам, каква е работата ми, работя ли въобще, как жестикулирам, т.е. как въобще се презентирам в пространството пред себе си. Защото ако ние започнем да инвестираме в аспектите около нас, но не започнем със себе си, тук вече какво се случва? Аз давам ресурс, енергия и време на другите хора, на тези около мен или на своя бизнес, но ако утре ги загубя, какво се случва? Тоест, тук вече трябва малко да гледате и от ниво на този здрав егоизъм, за който ние малко ще поговорим, тъй като здравия егоизъм е един от компонентите на изграждане на здрава самооценка. Така че опишете си на един лист визията. Дори да не можете само да се концентрирате върху аспект личност, опишете визията ви като цяло. Какъв е живота ви след 3, 5, 10 години? Как минава един ваш ден? Ето това е много важно. След първата картина и крайната картина, която имам цялостна, най-вече си опишете това как минава
един ден на този уверен човек, който съм. Какво прави, какво казва, какви са неговите навици, каква е неговата рутина. Тоест тук е много важно да имате детайлност и конкретика. Защото масово в моята работа виждам, че хората, които не постигат дадена цел или мечта, е защото нямат детайлни стъпки. Хубаво е да знаем къде отиваме, крайната картина ни е последната точка, но докато стигна до там, аз трябва да направя много и малки неща. И точно тези много малки неща, които правя, те ми носят увереност, съответно аз започвам да имам и по-висока самооценка. И ако направим тази крайна картина и я разпишем след това как този човек прекарва един свой ден, какво прави в този ден, как се позиционира в този ден, въпросът, който трябва след това да си зададете е какви качества има този човек, от какво е изтъкан. Защото ако аз, да речем, имам един набор от умения в момента, но искам да стигна до крайна точка С, да речем, това ми е крайната точка, от този момент до крайна точка С аз имам да извървя много дълъг път, който дълъг път, за да мога да го извървя и да срещна предизвикателствата на живота, аз трябва да изградя много различни умения. Тоест тук вече трябва да работите в посока какви умения трябва да придобия, за да мога от тук, където съм, да стигна до там. И по този начин не само вие изграждате умения и повишавате вашата стойност, но вие изграждате уменията, от които имате нужда, тези, които са ваши. Защо казвам тези, които са ваши? Когато правих програмата за целеполагане януари месец тази година, това, което забелязах е, че много от участниците имаха мечти, които не бяха техни. Т.е. мечти, които, да речем, са на техния партньор или на техните родители или дори на техните приятели, деца. И човек няма как да изгради вътрешна мотивация, когато живота му е диктуван от външни обстоятелства или от външни хора. Било то вашите родители, вашите деца или вашия партньор. Защото това, което често забелязваме, е, че много често ние започваме да даваме време и енергия повече на другия човек, повече да се вслушваме и да живеем неговите мечти и неговия живот, а не толкова нашия. Което е чудесно, но трябва да има синхроничност, трябва да има реципрочност, т.е. аз да следвам и да бъда част от твоите мечти, но ти също трябва да бъдеш част от моите. И когато ви липсва увереност, сте много по-склонни да кажете ми, добре бе, аз сега ще помогна на партньора, тук той да си избъде неговите мечти, че те са по-големи от моите и така нататък. И вие тук започвате да се свивате, започвате да се омаловажавате, започна наистина едно прибиране навътре, ако мога така да се изразя, едно свиване във вашата черупка и много по-трудно започвате да говорите за това, което искате, чувствате и мечтаете, защото колкото повече стойност аз давам на другия човек, аз го слагам на един пиедестал, а себе си омалважавам, т.е. смалявам се, чувствам се малък. И ако аз съм от позицията на този мъничък неуверен човек, аз никога няма да имам увереността да изкажа това, което мисля, чувствам или да гоня вече по-големите мечти. И тук вече, когато имате крайната картина, когато сте раздробили на това какви умения трябва да придобия, тук вече стои въпросът, за да придобия тези умения, които искам да имам и трябва да имам и е нужно да имам, за да мога да живея живота на мечтите си. Крайна сметка, крайната картина е там, където всеки иска да стигне, нали? Крайната цел. Тук вече трябва да си зададете въпроса какви действия или по-скоро какво действие трябва да направи днес този човек или какво действие трябва да направя аз, за да мога да започна да изграждам и да придобивам тези умения. Защото когато консултирам, въпроса, който много често ми се задава, дали когато правя дали е лайфове, дали публикувам постове в социалните мрежи, въпросът, който доста често чувам е: дай ми практиката или каква е практиката, която ще ми даде увереност, каква е практиката, която ще ми повиши самочувствието. Няма една практика. Увереността, която е част от нашата здрава самооценка, се изгражда с действие. И тук много често трябва да се предизвикате да живеете не само извън зоната на комфорт, но да се предизвиквате да фейсвате и да срещате страха очи в очи. Защото нещо, което много често правя, е хора, които са мои ментори, хора, които учат, хора, които са израснали, които напредват, да ги питам, да си правя една проверка: имаш ли страхове?
никой не ми е казал не. Всеки ми каза, имам страхове, обаче толкова много увереност имам, толкова много вяра имам, знам, че това ще го докарам до край. Тоест това са хора, които са свикнали да живеят въпреки страха. И това аз много често давам един пример. Спомням си, когато бях на 16, бях на една почивка във Франция и имаше една скала, от която виждах много деца да скачат. На мен също много ми се искаше да скоча, обаче ме беше страх. И да скоча 1, 2, 3 пъти, 5, засилвам се и се спирам на ръба на скалата и си казвам, не мога да го направя, не е за мен, ще се ударя, а може нещо да стане, не мога. И всъщност си казах, добре, ами ако скоча какво? И всъщност, когато вече на 5-я, 6-я ден се престраших да скоча, аз започнах да скачам отново и отново. Той страха го имаше, но по-голямо беше този позитив, който ми носеше, този не само прогрес, но най-вече моята увереност, че въпреки страха аз го правя. И независимо дали ще скачате от скала, дали ще се впускате в отношения, дали ще стартирате свой собствен бизнес, в крайна сметка страховете те ги има. Но колкото повече се срещате с тях, колкото повече не им давате толкова голямо внимание, не ги правите важни, толкова по-лесно вие да се сблъсквате с тях, да ги прескачате. И тук вече, когато прескоча този страх, той си го има, аз го прескачам, но действам въпреки него, тук вече вие започвате да наскачате и себе си. Когато изградим увереност, т.е. когато инвестираме в себе си, в нашите умения, имаме така доста голям набор от такива, тук говорим не само в един аспект, а във всички аспекти от нашия живот, наистина се работи много по-лесно с личността. Но тук идва и малко по-сложната част. Казвам сложно, защото изграждането на здрава самооценка, но това самочувствие, то се случва, когато интегрираме 5 компонента. Тъй като и на теория, и на практика, ако не ги интегрираме, ако не ги развием, ако не работим и в 5-те, никога няма да стигнем до това състояние на пълнота, да се чувствам пълноценен. И винаги ще го има това и тази малка неувереност, това гласче, което отзад ти казва, да, ма този компонент не си го развил, да, ма в този компонент не си инвестирал. И не само, че ще го има това, че вие ще знаете, че не сте инвестирали там, но когато не инвестирате в даден компонент, когато той не е развит, това винаги ще се отразява във вашето поведение и в това какви хора привличате, в това как въобще ви се случват нещата. За това трябва да се работи цялостно и в моята работа и нещата, които давам, винаги ви съветвам да работите с цялата личност, да има така един холистичен, цялостен подход, а не да работите на части. Тъй като ние не сме само тяло или само душа или само ум, ние сме ум, тяло и душа. И когато не инвестирате в това, когато не интегрирате тези 3 части, много трудно може въобще да намерите формула за успешна връзка или за успешен бизнес или за успешен брак, или много трудно бихте намерили формула за щастие. А това е нещо, което всеки изгражда, тъй като ние всички сме различни и формулата, която ще пасва за един човек, тя въобще няма да работи за друг. Така че тук говорим за това аз да разбера от какво имам нужда, да интегрирам всичко това и да си изградя моя свят, моя щастлив свят, да си го направя такъв. Първият компонент, с който стартираме, това е идентичност. Много мой любим и нещо, от което така много хора бягат, тъй като да се работи на ниво идентичност е много трудно. Защо е трудно? Защото тук трябва да си отговорите на въпроса кой съм аз. И когато задам този въпрос, много често чувам, аз съм лекар, аз имам 5 деца, аз съм съпруга на еди кой си и така нататък. Но тук говорим за това, кой си ти без твоите роли. Дали си част от семейство, дали си съпруга, съпруг, дали си майка, баща, син, дъщеря. Тук говорим за тези роли, когато отпаднат. Най-вече професионални такива, в които много хора избират така да се характеризират и да се окачествяват с тях. Кой си ти под тези роли? Ако да речем, ти си един лук и ролите са всеки пласт на лука. Когато го обелиш, когато ги махнеш, остава тази сърцевина. Кой си ти в сърцевината? Да речем, ако някой ме попита мен, коя си ти, без ролята ти на майка, без ролята ти на психолог, без ролята ти на партньори и така нататък, ще кажа, че аз съм един щастлив човек, един благодарен човек, който търси, човек, който се радва на малките неща, човек, който живее минималистично, човек, който се стреми да помага на другите, помагайки на себе си да дава на другите. Тук говорим, това ви го давам просто като един пример и като една дефиниция, като това е дефиниция, която всеки може да си изгради. Не може, а е нужно да изгради сам за себе си. Защото ако не знаете кой сте под повърхността, когато тези роли отпаднат, защото
по стечение на обстоятелствата всяка роля малко или рано или късно, малко или много отпада, тогава вие започвате да се усещате изгубени. Тогава вие вече нямате почва под краката си. И ще ви дам един пример. Спрямо жените и за жените, двете роли, с които най-често се идентифицират, това са ролята на майка и ролята на професионалист, независимо в каква сфера се развивате. Дали сте адвокат, дали правите маникюри, дали печете хляб и имате сладкарница, няма абсолютно никакво значение. Но много често виждам как, да речем, един човек, който не се познава, започва да слага целия си фокус в тази роля. Много често това го правим от поле на рана или травма. Да речем, аз съм имал там едно объркано детство, нашите не са се държали добре с мене, съответно аз искам да дам на децата ми това, което аз не съм имала или това, което на мен не са ми дали. Съответно, аз целия си фокус и енергия започвам да го влагам в тях, което е чудесно. Не ме разбирате, това е чудесно. Но утре, когато това дете стане на 18 години, когато трябва да си вземе чантата и да напусне дома, защото всеки отлита от гнездото си рано или късно, независимо дали на 18, 20, няма никакво значение. Но когато това дете вече е достатъчно автономно и изгради своя личност и идентичност, има такава, една такава майка, която е приела само ролята на майка и се е вкопчила и вглъбила в нея, познайте какво започва да прави. Тоест тази любов, която има, тази енергия, тази лоялност към детето започва да се превръща в токсична. Тоест аз започвам да окупирам буквално детето, да го обсебвам и много от родителските отношения, които куцат, не са защото има нещо сбъркано в детето, а защото има един родителски модел, който вече се е превърнал токсичен, независимо по какви параграфи. И това е изключително опасно и за човека, и за другия, защото ако детето тук те отреже и, да речем, преустанови отношения с тебе, защото ти си токсична майка или си нарцистична майка или каквото и да е, в крайна сметка ти оставаш без ролята си, съответно нямаш идентичност, защото ти си се идентифицирала с тази роля. И какво се случва с тебе? Живота ми трябва да свърши, нищо не се случва както трябва. Т.е. тук вече ти губиш желание, мотивация за живот. Ето тук говорим за това, че идентифицирането с ролята е чудесно, ако вие знаете отдолу под тази роля кой съм аз. Но е опасно, ако не знаете кой сте. И също така един модел, който виждам много често, е на тези независими жени, кариеристки, но говорим кариеристки от гледна точка на това, кариерата да е единственото важно, което ми се случва. Т.е. това да ми е живота. Не отношенията, не децата, не дори аз, а кариерата. И това, което виждаме, е така един модел, който започва да се презентира в обществото, е на едни жени, които мачкат и които така започват, идентифицирайки се с тази роля, да се изстигат в култ, да се изстигат в пиедестал. И тук, нали, без да прозвучи критично или смешно, много често, когато вляза във Фейсбук и виждам профили, тук не говорим за бизнес профили на хора, да речем на лични профили, инженер, еди кой си, счетоводител, еди кой си, адвокат, еди кой си, или психолог, еди кой си. През смисъл, ние сме психолози, в крайна сметка, да, чудесно е, защото в крайна сметка ние през ролята си, независимо каква е, пак казвам, независимо дали ще правя ногти, ще съм учителка или ще пека хляб или сладкиши и така нататък, аз помагам на другите, аз служа на другите, но когато вие се вкопчите в това се превръща и в токсично за другите, и в токсично за вас, и вие започвате да влизате в една агресивност. И тук така прави едно лирическо отклонение на това не само ви дърпа надолу, защото вие знаете, че аз съм супер уверен в тая роля, обаче друго всичко ми куца, т.е. дълбоко в себе си вие знаете каква е истината за вас, но и когато влезем в тази роля, дори на един малък агресор, ако мога така да се изразя, тук вече аз съм правила едно лайв видео за триъгълника на Карпман, но разбира се, ще направя вече и ситен толк такова, в който ще си поговорим малко повече и за този любовен триъгълник на жертва, агресор, спасител. Когато вие вече влезете в една агресивна роля, независимо дали сте от агресивна роля на майка, на професионалист, на партньор, на дъщеря и така нататък, вие вече започвате и да си търсите жертви. Защото когато триъгълника на Карпман работи така, ако аз вляза в роля на агресор, винаги отсреща срещу мен имам жертва. И съответно вие започвате да срещате едни хора, които не са ви по вкуса. Но това не е защото хората са еди какви си, а защото вие сте си го създали. И тук отново вече може да влезете в един негативен монолог, че ето аз съм такъв, защото виж ги хората само се оплакват, аз съм си в тази роля, защото аз много добре се чувствам в нея. Много често хора, така да се каже, се сливат с тези роли,
когато не познават кои са и когато се страхуват от това да се познават. И съм имала много случаи на хора около мен, тук не говоря клиенти, които са искали да се обърнат към терапевт, към психолог или към психотерапия, независимо в какво направление, и си казват, ами страх ме, не мога, трябва да работя с родители, трябва да работя примерно с нарцистичен бивш партньор или така нататък. И за да могат да избягат, те обличат дадена роля и я приемат като бягство. И тук вече се създава един защитен механизъм на бягащия, на постоянно бягам. Тоест, колкото повече ви гони, примерно, раната, травмата и това, от което бягате, толкова по-силно агресивна и негативна става вашата роля. И тук виждате как от опит уж да си помогнем, ние всъщност започваме да се усъкътяваме. Вторият компонент на здравата самооценка и самочувствие, това е приемането. Приемането е много мой любим компонент и нещо, в което изключително много се разпознавам, тъй като аз много дълги години бягах от себе си и виждам, че много хора в днешно време го правят. Какво всъщност означава приемането и в каква насока трябва да се работи? Когато говорим за приемане, говорим да приема мен такъв какъвто съм, да приема моето минало, да приема нещата, които са ми се случили, да приема това, което хората са ми направили, да приема този, който съм в момента с моите лоши навици, с моите със сигурност навици, които не се гордея, или характеристики, които не харесвам, или части от характера, които така виждам като дефицити. Тоест, тук говорим за това да приемате вашите дефицити. Защото когато отричате нещо, което не ви харесва във вас, първо, че вие започвате да бягате от него, то започва да расте. И второ, ако аз не инвестирам в него, в крайна сметка то колкото повече расте в един момент, толкова ще ме превземе, че то ще започне да влияе негативно дори на позитивните характеристики и части от личността, които аз имам. И приемането отново е свързано и с първия компонент идентичност, защото когато бягам от нещо, което може би се страхувам, нещо, което се срамувам, в крайна сметка аз тук се опитвам да избягам от себе си, защото аз съм и лошите неща, които са ми се случвали, аз съм и моето минало, аз съм и моите грешки, но в крайна сметка това съм аз. И ако не са били всички тези обстоятелства, ако не са били всички тези предизвикателства, ако не съм го преживял това, аз може би нямаше да съм човека, който съм. И това е релевантно и вярно, валидно абсолютно за всеки един човек. Когато говорим за приемане, тук не говорим да приемем само тези неща в нас, но ако трябва да разширим този спектър и да излезем от този спектър, е много важно да започнете да приемате и другите. Като казвам приемам, не само да приема хората такива каквито са, това със сигурност ще ви направи живота по-лесен, но особено за един неуверен човек е много важно да се научи да приема помощ, да се научи да приема внимание, да се научи да приема любов, да се научи да приема комплименти, благодарност, подаръци. Защото ако аз съм живял и имам една ниска самооценка, аз се виждам като един човек, който не е достатъчно добър да получи от другия, независимо какво му дава. И много често в такива отношения хората страдат, защото дълбоко в нас всеки има нужда да получи от другите, тъй като един от 7-те духовни закона е закона за даване и получаване, но той е едно, той не е закон за даване или закон за получаване, това е закон за даване и получаване. Съответно, за да мога аз да имам увереност и една здрава самооценка, аз трябва и да дам, което човека с ниска самооценка, той повече дава и другите се превръщат в консуматор, но той трябва да се научи да получи. Защото ако вие само сте в позицията на даващия, това ще ви прави щастливи до време. Тъй като ако аз само давам на тебе, аз ти давам ресурс, давам ти време, давам ти енергия, за мен не оставам нищо, съответно аз тук не само имам дефицит, но аз тук започвам да се чувствам още по-нищожен и малък, още повече затвърждавам това убеждение, което имам, не съм достатъчен, не съм достатъчно добър да получа, не съм достатъчно добър да получа любов, да получа подарък, да получа комплимент. Темата за негативните вярвания и убеждения е доста обширна и голяма, ние няма да се спираме конкретно на нея, тъй като работим с компонентите, но аз ще направя отделно видео за това, тъй като направих миналата година през ноември и група Grow and Transform. Аз съм достатъчен, в която изцяло работихме за негативните вярвания и убеждения по тази тема и
толкова красива беше тази група, защото хората дойдоха с толкова много дефицити в тях, с много убеждения и си тръгнаха с толкова много увереност и вяра в тях. Като това се придоби и през практиките, най-вече с тяхното усилие и с тяхната категоричност да работят. И видяха, че когато инвестират, независимо колко негативно и силно беше убеждението и колко много вярваха в него, то започна да се променя. И именно тук, ако все още не сте работили с негативните вярвания и убеждения или имате някаква там работа свършена, но не е доведена до край, моят съвет е започнете да работите в посока приемане. Особено приемане от другите. Дори тук, ако влезем така в негативния аспект, много често ми казват хора, аз не съм щастлив, имам ниска самооценка, защото само привличам хора, които ме мачкат и как да ги приема тях. Когато става въпрос за приемане на негативни аспекти от личността на другия човек, вие приемате, че човека е такъв, но не приемате поведението. Тоест, ако дойде сега Петя и започне да ме удря, аз няма да стоя просто Петя да ме удря. Няма да стоя да гледам как тя ме наранява. Тоест аз ще приема, че Петя е някакъв агресор или човек, който е ядосан от живота, който може би така реагира от своята травма, но аз ще кажа Петя, стоп. Тоест тук говорим за това да приема, че човека е такъв, но да не приема поведението. Затова и когато работите в посока самооценка, особено самооценка ниска, която идва от хора, които ви нараняват, хора, които ви ощетяват, приемате, че човека е такъв, виждам те, чувам те, че си такъв, това е твой избор, но вече тук вие правите избор да приема човека, но не и поведението. И тук вече говорим, така влизаме и в пространството на поставяне на граници. Но за да имате увереност и самочувствие, е нужно да приемате абсолютно всяка част от вас. И когато говорим за приемане, аз много често така споменавам и прошката. Тъй като така в работа с клиенти, когато аз така самата съм работила с личността си и се така продължавам и все по-дълбоко започвам да ровя, така все по-лесно ми става, въпреки че имам и разбира се своите трудности, виждам, че когато не приемам нещо в себе си, винаги обърнали се към прошката, да си простя за това, което съм казал, за това, което съм направил, за начина, по който съм постъпил. Тук не говорим да се уневинявам, че ако съм постъпил лошо, нали, сега не е кой знае какво, но тук говорим да си простите, че и вие сте хора. И че ви имате чувства, емоции, нужди, потребности, че вие може би дълбоко в себе си имате едно вътрешно дете, малко вътрешно дете, което може би е наранено, което може би иска да бъде забелязнало, да бъде видяно, да бъде чуто. И когато не получава това внимание, то започва така да се бори с живота, започва да се бори с другите хора. Но тази борба може да спре, когато започнете да му давате. Така че инвестицията в нас е нещо, което не бива да ви плаши. Ние сега ще поговорим и за това, но не бива да ви плаши, не бива да ви спира, не бива да ви кара да се чувствате зле от това, че вие давате на себе си, защото in the end of the day, в края на деня, аз живея моя собствен живот. Да, аз мога да бъда майка, мога да бъда съпруга, мога да бъда дъщеря, мога да бъда сестра, но в крайна сметка аз първо живея своя собствен живот и след това съм ролите и хората, на които помагам, и хората, от чието живот съм част. Така че така помислете за тези неща. Прошката също е друга тема, която е изключително дълбока и която ще разгърна. Имам я така в своя график за видеа, които така ще запиша и за които ще си поговорим, тема по която ще си поговорим. Но ако не можете да изградите тази приемственост със себе си, да се приемете или да приемате нещо в света, което се случва, винаги работете с прошката. Тоест, когато работим с прошката, там трябва да има много благодарност, там трябва да се пуснат много неща, които може би носите, така че е хубаво това да се преразгледа. Компонент номер 3, това е увереност. Както ви споменах в началото на видеото, увереността е част от самооценката, но те не са едно и също нещо. Но увереността е един от компонентите, които спомагат за изграждане на увереност. Увереността е, както казах малко по-рано, на колко аз реално си вярвам, на колко вярвам в моите таланти, на колко вярвам в моите способности, в моите умения. Уменията, които съм развил и които съм придобил, но и на колко вярвам в това, че аз имам ресурса и капацитета да изградя нови умения. И увереността много често казвам, че е свързана с това да рискуваме, защото ако да речем аз сега искам да уча испански език, но си кажа,
испански е много труден, тя Пети учи испански, ама тя не успя да го научи и така нататък, съответно и аз няма да мога. Тук говорим за това да имате вяра, когато все още не съм постигнал нещо, че аз мога да го постигна. И затова увереността е свързана не само с риск да рискувам, да пробвам, да видя, независимо какво моя вътрешен глас ми каза, или по-скоро негативния монолог, но най-вече и да имате изградена вяра в нещо повече от вас. Защото когато изгубим увереност, когато изгубим мотивация, тук вече трябва да има някаква външна сила, нещо по-голямо от нас, нещо по-висше от нас, за да може то да ни даде увереност, че ние можем, то да ни даде по-скоро тази вяра. И затова, когато говорим за увереност, това да рискувате и това да имате вяра са ви двете неща, които винаги ще ви дават увереност, когато вие я нямате. И като казвам вяра в нещо по-голямо, тук може това да бъде Бог, може да бъде Вселена, енергия, ангели, архангели, служете му каквото име искате, но трябва да има нещо по-голямо от вас. И виждам, че хора, които опират само до вярата за себе си и не вярат нещо по-голямо, това са хора, които така не са развили духовната част в себе си. Като казвам духовна, много често, когато говорим за духовност, хората смятат религия. Нали, духовността не е, религията е само една малка част, но тук говорим за това какво аз мога спрямо моите вярвания, ценности, неща, които изповядвам, и през които живея, така да се каже, моята ценностна система, моите core values, нещо към което аз се стремя. Т.е. какво е това нещо, което всъщност може да ви даде тази вяра и увереност, когато вие сте я загубили. Независимо дали сте я, казвам, загубили временно, може би там сте претърпяли някакъв провал, някаква грешка сте допуснали, това ви е върнал в първи клас, както често обичам да казвам, изгубили сте тази увереност и тук вече, ако аз нямам нещо, което по-голямо, от което мога да се допитам, от което мога да почерпя енергия, да почерпя мъдрост, тук вече с мен е свършено. Много време ще ми отнеме аз да набера скорост и да придобия тая мотивация. Не казвам, че ако го нямаме това като част от увереността, няма да си я върнете, но ще ви отнеме много повече време. Защото, да речем, за мен вярата в нещо по-голямо е в Бог. И когато аз изгубя увереност, дали ще бъде за бизнеса ми, дали ще бъде в моята връзка, някакъв конфликт, който имам, да речем ситуация, която не мога да разреша със своето дете, аз ми ги отварям Библията и чета. Това е нещо, което не налагам на другите хора, но когато ме питат, аз го признавам, че това е така. Имам приятелка, която е супер запалена по астрология. Тя винаги се допитва до звездите, до нейната натална карта, има си там лична астрологка и така нататък. Тоест това е нейния начин. Независимо в какво избирате да инвестирате, вие трябва да има нещо по-голямо от вас, което да ви води, което да ви дава мъдрост, което да ви навигира, което да ви поощрява. Защото хубавото на това да вярваме в нещо по-висше от нас е, че тази вяра идва от това, че нещото, в което вярваме, Бог, Вселена, енергия, това има неизчерпаен ресурс за нас, който ни дава постоянно. Тоест, ако поискам, на мен ще ми бъде дадено. Тоест, ако поискам да почерпя увереност, аз ще я имам. И относно увереността е много важно да кажа, че работата с негативния монолог ви е супер важна, защото негативният монолог, той е създаден изцяло от лошата опитност, която вие имате. Дали от вашето детство, дали от вашето юношество, дали от предишна работа, дали от предишни връзки, няма никакво значение. Но негативният монолог много често хората си казват, аз съм един негативен човек, защото имам негативен монолог. Съответно, няма как да изгради позитивен образ за себе си, защото негативният монолог ми говори. Както често обичам да казвам дрън тъпляс. Негативният монолог е нещо, което вие сте създали, в което вие сте избрали да повтаряте. Това е вътрешния ви наратив, в който вие сте избрали да вярвате и да си повтаряте. Т.е. историята, която аз всекидневно си разказвам за себе си. Но ако аз, да речем сега, взема една книга и я чета и тази история в книгата не ми харесва, не е нужно аз да продължавам да чета и да стигам до края на книгата. Т.е. аз мога да я затворя и да взема друга книга. Съответно, нова история. Ако направим тук една препратка към нашия вътрешен наратив, ако на мен не ми харесва историята, която аз сама си разказвам, аз мога да пренапиша историята. Тоест, тук говорим много често, че аз не мога да си пренапиша миналото, не мога да се върна назад и да променя начина, по който нашите са ме отгледали, нещата, които са ми се случили, но мога да променя историята, която аз съм написала вследствие на това, което ми се е случило. Да речем, ако моята историята звучи така, аз имах родители, които не ме научиха как да си изразявам емоциите, съответно аз съм един емоционално усъкатен човек,
мога да пренапиша историята по този начин. Имах родители, които нямаха емоционална интелигентност, но в момента аз живея във време, в което има видеа, учебници, книги, ресурси, които могат да ми помогнат да работя в тая насок. Виждате разликата каква е. Тоест аз не променям миналото, не се опитвам да го правя нереалистично и така и да го извивам, но аз променям начина, по който гледам на това. Тоест тук вече трябва вие, пренаписвайки историята, тя да бъде малко по-положително, съответно да може да изградите вътрешна мотивация, да придобиете тези умения, към които, да речем, ако направим така препратка към примера, към които искате и които искате да усвоите. Така че независимо дали това е история за вашите отношения с партньора, за това как се държите с вашите деца, за вашата вяра в себе си, историята може да се пренапише. Така че напишете си история на миналото и след това си задай въпроса: какви са изводите, които аз си правя вследствие, че аз съм преживяла и изживяла това нещо. Така че тези изводи ви може да си ги направите, но най-вече към какво се стремя. И ако се върнем към упражнението, което ви дадох за това да изградите и да напишете детайлно, да опишете крайната си визия, ако вие имате, примерно, ето едно минало, което не можем да го променим, имам я тая крайна картина, примерно, израснал съм така, искам да живея ей така, какво се случва по средата? Тоест, кое е монологът, който трябва да имам, какво трябва да си казвам, за да започна да се самомотивирам, за да изградя един позитивен образ за себе си, така че аз да имам тая вътрешна нагласа, че добре, независимо, че така са ми се стекли обстоятелствата и живота, аз вече мога да продължа напред и да действам в тази посока. Ето тук говорим, че при написването на историята е това, което се случва сега. Това, което се случва сега. Човека, който съм, най-вече мислите, които имам. Защото мислите са си мисли. Тоест, ако аз сега избера да не вярвам в себе си, да си кажа, аз съм глупава, тъпа, не постъпих добре, провалих се на този изпит или провалих се на това интервю за работа, добре, провалила съм се, но мога да си кажа, провалих се, но Тоест, тук вече пренаписвате историята по позитивен начин. И ако вие започнете да го правите по-често, ако вие започнете да го правите във всеки един аспект от вашия живот, ще видите колко много вътрешна мотивация ще изградите за нова време. И това не е нещо, което аз ви казвам, защото знам някакви психологически похвати, а защото сама съм го отработила, видяла съм какво е. И това е нещо, което всекидневно виждам мои клиенти и хора около мен да правят. И ако е валидно за мен, ако е валидно за тях, със сигурност това ще работи и за вас. Четвърти компонент, това е много мой любим, а именно selfishness или здрав егоизъм. Запомнете едно, ако не поставите в центъра на своя свят себе си, никога няма да изградите здрава самооценка и да имате самочувствие. За съжаление, това е един малък ад, този компонент е един малък ад за хората, защото много често хората, на които няма да им хареса това, че вие поставяте в центъра на света себе си и ще ви казва, че вие сте егоист, че вие сте там един нарцис и така нататък. Тук не говорим за това да сложите себе си в център на света и нищо друго да не ви интересува. Т.е. да бъдете арогантни с другите, да бъдете агресивни и така нататък. Но тук говорим да сложите себе си в центъра на своя свят, не на някой друг. И запомнете едно, истинската цел на самочувствието и на здравата самооценка е една: да израсне и да наскача себе си. Т.е. не да надрасне Иван и Петър и Петя, и да надскочи тях, а да израсне и да надскочи себе си. Тоест, целта на всеки един човек, на всеки един от нас е да се качи на колкото се може повече нива в този живот, който му е даден. Така че и тук, ако отворим една скоба, сравняването с другите е абсолютно не ви носи нищо, защото всеки е дошъл с неговата си мисия, всеки е дошъл и всяка душа е дошла с нейната си цел и тези хора дори да правят едно и също нещо като нас, дори да работят едно и също нещо и да се опитват да приличат на нас, в крайна сметка
те си имат техни собствени цели на душата и те се състезават с тях. И тук в този ред на мисли искам така да ви дам един пример. Ако някой ви обвинява в това, че сте егоисти, че вие си гледате само вас и че не ви интересува за другите, ще ви дам този много простичък пример. Да речем, че вие си отивате до магазина, до сестарския магазин и си купувате една саксия с цвете и вашата цел е това цвете да стане много голямо, да има цветове, да се грижите за него, т.е. да инвестирате време и енергия в него, за да може то да развие пълния си потенциал, нека така да го кажем. Но ако вие си купите това цвете, слагате си го в хола и всеки ден ходите и поливате цветята на вашия съсед. Какво ще стане с това ваше цвете? Вашето цвете ще обехне със сигурност или може там да се развие до някакъв негов си капацитет, но няма да е толкова, колкото ако вие инвестирате време, енергия, го поливате, говорите му, грижите се за него, слагате го на светлина, там премествате го в по-голяма саксия, когато порасне и така нататък. Т.е. полагате грижа за него. Абсолютно същото е с нас. Ако аз искам да развия моя пълен потенциал, но постоянно давам цялото си време и енергия на другите хора, на тези около мен и всичко е за тях, т.е. моят пътен потенциал, аз имам потенциал, но той няма как да бъде развит. Аз няма как да разбера на колко реално съм способна и какво мога, ако аз постоянно давам време и енергия на другите. Така че тук да имате един здрав егоизъм е нужно. И когато говорим за здрав егоизъм, много често ми задават въпроса и може би и вас също ви интересува по какъв начин можем да го развием, т.е. по какъв начин можем да инвестираме в него. Това, което винаги казвам е направете си списък с вашите постижения, с нещата, които сте постигнали. Като казвам, които сте постигнали, тук хората сигурно си мислят за кола, апартамент, диплома, дете, ожених се до 30, омъжих се и така нататък. Това добре. Но тук говорим за нещата, които най-вече сте постигнали и в личностен аспект. Научих се да пия 2 литра вода на ден. Научих се да казвам не. Научих се да поставям граници. Научих се да се грижа за себе си. Научих се да си отделям време. Научих се да спя повече. Защото много често жертваме себе си и за другите или за нещо, за някаква наша цел. Да речем, примерно сега няма да спа тая нощ, защото трябва да си свърша проекта. Дама, като не спа тая нощ, в крайна сметка тази липса на сън и този дефицит утре ще ме хвърли на леглото и ще спа 2 дена сигурно, няма да мога да стана. Тоест това е време, което вие ще инвестирате, но вие трябва да го дадете. Тук пак се връщаме до закона за даване и получаване. Тоест да го има това мерило. Да дам и на мен и да давам и на другите. Ама не само да давам на другите и да давам на мен. Но винаги, първо, давате на себе си. Защо? Защото ако аз не си напълня моята чаша, в един момент аз ще изливам, моята чаша ще се изпразни, т.е. аз тук ще остана без ресурс и аз вече започвам да черпя от ресурс, който нямам. И ако вие черпите от ресурс, който нямате, ако е физически, със сигурност може би ще сте болни на легло. Ако е емоционален, със сигурност това ще ви вкара в някакви такива състояния, не бих казала депресия, но меланхолични, апатични, депресивни и така нататък. Тоест тук говорим за това, че да си дам на мен не означава само да си дам на мен като другите не ме интересуват, но аз давам на мен, за да мога да бъда пълноценен човек и индивид за мен и за да мога да бъда и пълноценна съпруга, майка, професионалист и така нататък. Ето тук говорим за това, че здравия егоизъм и здравословния егоизъм, той тече в 2 посоки. Давам на мен, давам на другите. Доколкото този егоизъм, за който повече говорят хората, лошия и този егоцентризъм, това е давам си на мен и искам другите само да дават на мен, т.е. не давам другите. Т.е. тук вече изхождате от една позиция отново агресивна, както си говорихме в предишните компоненти. И е много важно човек да се гордее със себе си. Аз, когато започнах да изграждам този здравословен егоизъм, разбира се, аз започнах от поставянето на граници, тъй като аз бях тотален people pleaser, не можех да казвам не, винаги се съгласявах на безумни условия или някой ми се обади, аз не мога да му свърша услуга, ма казвам да, защото ако му кажа не, страх, че ще ме отхвърли и така нататък. Тук вече моите тогава неотработени модели се активираха и аз тотално забравях за себе си. Но нещо, което започнах да правя, което ми донесе много, помогна ми всъщност да действам по-позитивно на себе си, е това да се тупам по рамото и да се гордея със себе си. Тъй като когато ние растем, ние очакваме одобрение от нашите родители.
пляснат с ръце, да ни кажат браво, браво за тази шестица, браво, че направи това, браво, че можеш това, браво, че отстъпи място на бабата в автобуса, браво, браво, браво от нашите родители и от хората около нас, от нашите значими други. И много често хора ми казват, ами аз не се гордея със себе си, защото примерно майка ми, баща ми, те не се гордееха с мен. Те може да не са се гордели с теб, може би защото не могат да си изразяват емоциите. Може би те са били на друга вълна. Може би са си имали проблеми, които са били толкова големи, че тотално са превзели целия им свят и не са виждали твоите постижения. Или може би са ги виждали, но са били концентрирани върху това, което са преживяли в този момент. Но това е нещо, което вие сами може да си дадете. И тъй като аз не съм го получавала като дете, аз започнах да се тупам по рамото. Когато свърша нещо, браво, Нина. Спомням си, когато завърших Пловдивски университет, бакалавърската ми степен, потупах се по рамо, защото сама си бях изкарала парите за дипломата, защото сама си ходех на лекции, сама се оправях, сама идвах тук по бригадите да мога да си стъпя на краката и да действам напред и да си работя по мечтите. Т.е. това беше нещо, което изграждах сама. И ако вие искате и очаквате другите да го правят, чудесно е, ако има хора, които го правят, но повечето случаи хората си са заети много със себе си. И не са длъжни да ни тупат по рамото, не са длъжни да ни окуражават. Това е волеви процес, който те могат да изберат да направят, но могат да изберат и да не правят. Така че тук е изключително важно вие да се потупате по рамото за всяко нещо. Браво, че днес тренира. Браво, че един месец не си ял захар или хляб, там, примерно ако си на някаква диета. Браво, че каза не. Браво, че излезе от тези токсични отношения. Браво, че се научи да спиш по 8 часа на нощ и така нататък, на денонощие. Така че това са изключително важни неща. Т.е. всеки път, когато постигнете нещо, дори да е толкова малко миниатюрно, да си кажете браво, да се поздравите, че искахте да го направите, че го направихте, че не се отказахте, че го започнахте и че го доведохте до край. И тук няма как да не спомена и благодарностите. Знаете, благодарностите колко голяма част важно изиграха в моя живот и все още играят, тъй като аз пиша благодарности вече 20 години. Започнах когато бях на 16, намерих книгата на Луис Хейзли "Живота си" случайно в библиотеката. Аз съм разказвала тази история, няма да я повтарям. Но тя тогава говореше за благодарностите, за позитивните утвърждения. Това бяха неща, за които никога не бях чувала до този момент. И тогава практиката с благодарности беше тази, която първо усвоих. Така с много други ми куцеха, но това да се науча да бъда благодарна, особено в моментите, когато наистина се концентрира върху липсата, върху това, което нямах, това ми даде изключително много и ми помогна сега, когато имам предизвикателства, да си пиша не само по 3 неща, за които съм благодарна, а постоянно да се концентрирам върху това. Или ако нещо не ми се получава, нещо не става, билото нещо, което аз самата не мога в момента да направя, или нещо, което трябва да ми помогне друг човек или да направи друг човек, но по една или друга причина той не го прави, все пак аз благодаря за възможността, благодаря за всички неща, които имам, благодаря за хората, които са ми помогнали. Тоест, когато започнете да живеете от това поле на благодарност, вие никога не виждате липса. И вие, живеейки през полето на благодарността, липсата, която там в момента ви липсва, вие виждате като някаква малка трохичка, защото вашия фокус върви върху това, че това го нямам, но имам това. И човек, който живее през благодарността и през това да знае какво има, може, умее и наистина е благодарен за това, такъв човек никога не може да не бъде щастлив. Такъв човек никога не може да бъде нещастен. Този човек ще действа единствено и само през полето на любовта и на благодарността. Така че тези 3 части от този компонент са изключително важни да ги интегрирате, ако искате да изградите този компонент максимално и да го разгърнете на здравия егоизъм. Петият последен компонент е този на принадлежност. Хората не сме направени да бъдем сами и не сме направени да се бъдем самодостатъчни. Чудесно е да изградим това умение, да ни бъде интересно с нас самите, но ние имаме нужда да бъдем свързани с другите, тъй като най-голямата нужда и потребност на човек е тази да принадлежи. Но тук е много важно да си зададете въпроса с какви хора съм свързан и какви хора ме заобикалят, с какви хора съм заобграден. Защото е хубаво и чудесно да се свързваме с други групи хора,
но най-вече да се свързваме с такива, които споделят нашите ценности. Защото много често, ако тук особено говорим за партньорски отношения, така когато консултирам двойки, които имат така доста сътресения в брака или в отношенията си, много често ми казват, ние имаме разминаване в характерите или несходство в характерите. Това, което забелязвам е, че те нямат несходство в характерите, а имат абсолютно разминаване в ценностната система. Така че когато се свързвате с хора, било то хора за бизнес, хора приятели, хора за интимни отношения, човек за интимни отношения, партньор, винаги търсете и правете препратка към това какви са моите ценности, но и какви са ценностите на другия човек. Защото аз ви гарантирам, че ако ви имате една ценностна система и едни ценности, които ви ръководят, защото ценностите са това, което е важно за нас. Те абсолютно определят нашите приоритети, но човека, който срещаме, има други, дори той да бъде прекрасен, интелигентен човек с цели и така нататък, е въпрос на време в тези отношения да започне да се получава разминаване. Тук говорим за абсолютно всеки един аспект от отношенията, било то приятелски, бизнес отношения или с партньор. Затова и когато говорим за идентичност и въобще за построяване на тази здрава основа на това аз знам кой съм, винаги трябва да си направите препратка към вашите ценности. И когато работя с хора, ми се случва така, или поне на мен, може би колеги имат така друга опитност и хора, които работят в тази сфера, е, че хората масово не знаят кои са техните ценности. Малко трудно се определят, тъй като така листа с ценности е около над 300-350 ценности. Е много трудно човек да избере 5 основни, но като цяло те доста се припокриват, доста взаимосвързани са и аз ви гарантирам, че ако вие си направите една ретроспекция на каква ми е визията, какъв ми е живота в момента и определите вашите ценности, това, което ви гарантирам, че ще се случи, е, че ще бъдете много по-целенасочени, много по-фокусирани, много по-добре ще знаете какво искате. Защото много често ние следваме мечти, които имаме тази мечта, преследваме я и когато я постигнем, си даваме сметка всъщност, че тази мечта не ни носи толкова удовлетворение или щастие, колкото сме си мислили, че е трябвало. И всъщност, когато направите препратка към ценностите, ще забележите, че това, което ви ръководи в момента, вашите 5 основни ценности, вашата ценностна система не е в синхрон с тази мечта. Затова и когато поставяте цели, когато имате такива, винаги правите отново препратка към вашата ценностна система. И тук говорим за това, независимо дали търсите партньор или имате такъв, независимо дали искате да изградите нов приятелски кръг или имате вече такъв, независимо дали искате да влезете в нови бизнес среди или да намерите нови бизнес партньори или в някаква бизнес общност, да бъдете част от бизнес общност, бъдете сигурни, че тези хора споделят ценности като вашите. Защото много често, ако хората около вас са водени от други ценности, те имат други вярвания, различни цели, различни неща ги водят в живота и ги водят напред, те могат да започнат да ги налагат върху вас и да омаловажават това, което вие искате, чувствате. Ако тук вече правим препратка към ниската самооценка, вие имате такава, сте много по-склонни да започнете да вярвате, че може би това, което те ви казват, е валидно и вярно, но всъщност това е валидно и вярно за тях, но не и за вас. Затова изграждането на тези 5 компонента и работата с тях и работата абсолютно във всеки един компонент е нужна, за да може да изградите тази здрава увереност, самооценка и самочувствие, за да може да живеете живота в пълнота и да се чувствате щастливи и пълноценни. Това бе видеото за днес. Надявам се да ви е било полезно и да сте получили вътрешен инсайт, който да ви помогне да вървите по-уверено по пътя към изграждане на увереност и здрава самооценка. В полето под това видео, в полето коментари очаквам не само вашата градивна критика, защото аз обожавам да се надграждам, обожавам да ви чета, но и очаквам вашите предложения за теми, които са ви важни, теми, които ви вълнуват, които могат да разгърнат тук в моят YouTube канал и които да са ви полезни по пътя на вашето личностно развитие. Оставам ви до следващата неделя, защото всяка неделя тук в този канал ще публикувам ново видео. До скоро!